как да се промени? Ние настояваме за спешни политики и за събуждане на Министерството на културата с така един голям звънец, че нямаме време, губим младата публика, това е невъзстановимо, веднъж загубим ли го. Това са загуба на навици, които ще обезсмислят съществуването на културните институции много скоро. Без програма за включване и за аудитория, за разширяване на аудиторията, без програма достъп до култура, както ние наричаме, шанс след 10 години да няма никой като публика, шансът е, той не е шанс. Това е, по данните изглежда абсолютно реалистично. Като добавим и демографската картина, много от колегите казват, че публиката е над 50, над 60 години в театрите извън София. Това означава, че пристрастената публика е с по-висока възраст, т.е. по-младите наистина не се вълнуват. Това, което Вие ние предлагаме... нямате ли срещи в парламента? Имахме вчера среща в парламента. И? С кого? Срещата в парламента се нарича Устойчиво развитие на българската култура. Чудесно се е наричала. И считам, че достъпът до култура следва да бъде основата на изграждането на нов модел културна политика, която да спази конституционните права на българските граждани, записани в 54-ти член, че всеки има право на достъп до културни дейности. Какво ви отговориха депутатите? Депутатите ни казаха в общи линии, че финанси няма и че положението е изключително тежко. Така че в навечерието на 24 май проведохме една неоптимистична дискусия за българската култура, така мога да я нарека в най-обща степен, с разнородни сигнали от участващите в срещата и с не до там активно заемане на позиция от страна на Министерството на културата и най-вече Комисията по култура и медии. Обобщението е пари няма. Нашето настояване е да се направи публична дискусия за изпълнението на бюджета на полугодието в парламента отново, както и да се направи обсъждане на бюджет 2026 година, защото Министерството на културата има проблем да се мотивира пред Министерството на финансите за какво е необходимо увеличение. И тъй като питате за препоръки, ние имаме препоръка за въвеждане на културни паспорти за възраст от 6 до 26 годишна възраст. Това би струвало на държавата около 130 милиона лева и обхваща 1 милион и 300 хиляди деца, ученици, студенти и младежи. Това е най-голямата инвестиция, която българската държава може да направи в областта на културата и в областта на образованието и изграждане на аудитория.